Що там в списъка с непослушните? Защо? Предполагам, защото няма списък с неудачници. Много ме успокои. Още ми е зле. Чичо си, стегни се, имаме работа. Чакай бе, аз ще рева. Няма време! Отиваме на полюса! Северния ли? Да, ще намерим дядо Коледа, за да докаже на татко, че го има. И ще те махнем от ония списък. Ей, и нас също! Може да сме лоши, но и ние искаме Коледа. Прашковке, не може да дойде с нас. Там е много опасно. Северния полюс е пустинна земя от лед и сняг. И тук не сме точно на плажа. Чичо си, искам всички да си имаме Коледа. Не знам. Много е безотговорно и детинско. Но да го направим. Северен полюс! Момчета, към северното сияние. Северно, ясно? Северно сияние! Дядо Коледа!